Местни избори 2023. Купуването и продаването на гласове са престъпление. Добро утро, Бургас! Както вече ви казах, тази сутрин сме с предизборна тема. Гост в студиото е кандидата за кмет от Граждани за общината Йордан Георгиев. Здравейте, господин Георгиев! Господин Георгиев е експерт автоматика и системотехника, но неговата експертиза далеч не се изчерпва с това. Аз предлагам, господин Георгиев, самият вие да ни разкажете областите, в които работите. Всъщност, дълго време общински съветник и председател на Комисията по спорт. Какви са, в кои области са другите ваши интереси и приоритети? Цяло доста са областите. Може би трябва да започна от това, че съм роден в Бургас. Завършил съм математическа гимназия в Бургас. Бил съм във выпуска си най-добър в тази гимназия, един от най-добрите в България в областта на математиката. След което запасен офицер от резерва съм, преди беше офицер от запаса. Завършил съм Технически университет в София, тогава се казваше ВМИ Ленин. Автоматика и системотехника и по-конкретно моделиране на социално-икономически системи. Тъй като науката техническа кибернетика, това е теория на управлението, разглежда всяко едно нещо като система. Тоест, дали в областта на отбраната, дали в областта на горското стопанство, дали в областта на развитието на един град, всяко едно нещо е система. В кия области имам строителни фирми, занимавал съм се с недвижими имоти, занимавал съм се с туризъм. Няма да изброявам цялата си биография. Това, което през тези два мандата, в които съм бил общински съветник, основно приоритета ми е бил в областта на спорта и младежта, в областта на иновациите, в безопасността и сигурността на гражданите на град Бургас и много други, разбира се. Там имате много интересни идеи, но за това малко по-късно. Задължителният въпрос към всички кандидати, господин Георгиев, е защо, какво ви накара, каква е личната ви мотивация да се кандидатирате за кмет? Личната ми мотивация да се кандидатирам за кмет е, че на този град има какво да се даде като развитие. Имам самочувствието да имам опита, да знам какво може да се направи и не само да обещавам и да казвам, ще донесем инвестиции, ще дигнем средната заплата. Това са едни обещания така във въздуха, които като питаш голяма част от кандидатите как би станало, надали могат да ви отговорят, но аз знам как трябва да станат много от нещата. Посочвате инвестициите и така, ниската работна заплата. Това ли са основните ви критики към състоянието на Бургас, на общината? Значи, критики има много, но искате ли да се върнем сега, понеже аз слушам различни кандидати, аз ги каня на дебат, съответно никой не иска да се яви от кандидатите за кметове на дебат. Така точно по тия две теми, по три изречения. Така един публичен дебат по телевизията, кандидатите изброиха една статистика, че Бургас е на 14-то място, на 12-то място в страната по средна заплата 1482 лева, другия кандидат каза 1501. И с това се изчерпва, което казва, ние ще дигнем средната заплата. Това не е възможно да стане по начина, както те го говорят. Тоест, когато вие кажете, че средната заплата е 1482 лева, втората стъпка е да направите разрез на трудовата заетост и на икономическите отрасли, в която е тази трудова заетост. Тоест, вие ако имате приоритет на сервитьорки, шивачки и така нататък, вие не можете да им дигнете заплатата. Това, един вид, едни ядрени енергетици взимат 10 000 лева, и едни шивачки, не ще имам нещо против професията, но това е просто, те взимат не повече от 1000 лева. Тоест не може да се говори, просто е така във въздуха, ще дигнем заплатата. Това е едно просто обещание за хората. Предизборно, предизборно. Го наричаме. Да. Като кажат за инвестиции, сега аз задавам въпрос, откъде ще дойдат тези инвестиции? От Русия това е невъзможно, защото, да кажем, имаше инвестиции от Русия, основно в жилищното строителство, когато се беше строителния бум. Русия вече е зачертната кауза. Китай е в БРИКС. Съединените щати няма да допуснат навлизането на инвестиции и заемането тук на влияние на Китай. Европейския съюз. Точно. Близкия изток.
Гледаме какво става в Близкия изток. Тогава остава единствено за Западна Европа. Но така ми стана интересно на дебата в BTV, когато кандидата за кмет Тодор Ангелов каза, че ще направи фармацевтичен завод за 200 души и първото нещо, което ще направи като кмет е да се обади на търговския аташе на Германия. Много съжалявам, обаче Байер е наднационална компания, която е най-известната фармацевтична компания от Германия и други. Да. Така аз съм готов да се обзаложа, че главният менеджер на Байер няма да вдигне телефона на търговския аташе на Германия. Тоест подходът е абсолютно погрешен, то няма подход. Аз съм убеден, те не знаят как трябва да го направят. Нали, това, което трябва да се направи, аз бях казал в едно интервю за Дарик Радио, така малко жаргонно, когато вие харесвате една жена и не можете да берете до нея, към кого се обръщате? Към най-добрата и приятелка. Същото се отнася и за инвестициите. Когато вие искате да привлечете една инвестиция, то общината трябва да се обърне към юридически и финансов консултант на дадената огромна фирма. Това са огромни фирми, консултантски в цял свят. Ще си плати общината. Но когато консултанта на една голяма компания инвеститорска и каже, няма да инвестираш в Хасково, в Истанбул, в Одрин, ще инвестираш в Бургас, то компанията ще го послуша. И когато говорим за инвестиции, не говорим за така просто едни нахвърлени предприятийца, едни складове, говорим за структуроопределяща инвестиция. Тоест общината трябва да се прецели към структуроопределяща инвестиция, което какво означава? Ако, примерно, както пример, нали, ние успеем да убедим един голям концерн да направи завод за автомобили, то тогава около този завод ще се появят, без да ги каним, те сами ще се натискат. Заводи за джанти, за кабелчета, за каквото се сетите, което е необходимо за автомобила. Това е стратегията, която трябва да се следва. И аз пак казвам, светът така е устроен, че основното значение има лобизма в европейски и в световен мащаб. Тоест не може някой да каже, ние имаме тук прекрасните улици, прекрасните градинки и затова, нали, примерно Мерцедес-Бенц ще дойде да направи завод в Бургас. Да, разбирам. Наистина, такива са тенденциите. Действително, вижда се, че имате ясна визия за това какво искате да направите, ако бъдете избран за кмет. Но вие имате и един друг много важен приоритет и, за съжаление, много актуален във връзка с и това, което преди малко споменахте, усложненото международно положение и тези горещи военни конфликти в момента, истински войни всъщност, да си ги наречем. Това са войни, които се водят около нас. Нещо, което изведе на преден план така ваши инициативи по посока на намаляването на риска за населението, противодействието на тероризма. Вие отбелязвате, че населението не е подготвено за действия при бедствия и аварии. И то не от вчера сте повдигнали тази тема. Категорично аз съм убеден и нееднократно съм казвал, че бургаското населението в Бургас, не само в Бургас, цялата страна, не е подготвено нито за бедствия, нито за аварии, промишлени или от друг вид и още по-малко за военна опасност. Да го наричаме военна опасност, за да не плачем, нали, хората. Преди 4 години, още с стъпването ми като общински съветник, мисля, че беше февруари 2020 година, това е на 3-тия месец след стъпването ми, аз входирах в общински съвет една докладна записка, в която поисках създаване на комисия, която да оцени подготвителността на населението на Бургас за съответно авария, промишлена, бедствие, природно, военна опасност. Тя беше дълго дискутирана, така една от най-дискутираните докладни записки тогава на сесията. Мнозинството ми се пресмя, като пита кой ще напада, кой няма да напада и така нататък. Обаче няколко години по-късно, дори да вземе епидемията от COVID, в последствие войната Украйна-Русия, усложняването на на ситуацията в света геополитическа, особено с терористичната атака на Хамас срещу Израел и последващите събития, показва, че това е било навременно, но неизпълнено от Общинския съвет. Не само като кмет, ако стана общински съветник, аз този път
Няма да отстъпя от тази си позиция, защото, примерно, мога да ви дам веднага няколко примера. Преди 3 дена израелската армия, когато отиде до границата с ивицата Газа, обяви, че за 24 часа трябва да евакуира населението, което е в предмостието на Газа. Това е около 300 хиляди човека, 300 хиляди души. И те се справиха с това. И аз питам, ако за Бургас, да не говорим за война, говорим в Истанбул, както се очаква, както се предсказва, че до 10, 15, 5 години може да има земетресение от 7,5 по скалата на Рихтер, което ще е пагубно за Бургас. И населението на Бургас трябва да се евакуира. Къде точно трябва да се евакуира? Някой знае ли къде са сборните пунктове? Някой от гражданите знае ли къде трябва да се укрие? Абсолютно никой не знае нищо. Или така можем да разгледаме един такъв въпрос. Вижте, след инвазията, след това, което се случва в Близкия изток, днеска е петък, днеска ще има много протести в цял свят и от едната страна, и от другата страна, в защита на Израел и в защита на палестинската общност. И самите ръководители на държавите, в това число и Макрон, призоваха към мерки, които да се вземат. Но след бежанските вълни през последните 5, 6, 7 години, някой знае ли в нашата страна колко спящи клетки има? Защото аз пак ще ви дам като пример. Хамас изстреля 3700 или 5000 ракети, това няма никакво значение колко е бройката. Има значение, че това са ракети сателитно управляеми от обучени хора. Някой знае ли колко от тези емигранти, които са мюсюлмани, влизайки в нашата страна, оставайки в нашата страна, много други отиват в Западна Европа, са подготвени за такива действия? Никой не знае. Това, че те симулират някакво незнание, че се правят на по-луди, отколкото са, или че са неграмотни. Това не е вярно. Това не е вярно, че те са неграмотни. Една част от тях. Нали? И това всичкото мисля, че е приоритет на службите, но ако се върнем на нашата ситуация, то без да плаща, нали, риска от терористичен акт е реален. И така, пак ще ви дам за пример какво може да стане. Нефтозавода някога от въздуха се охраняваше от военната база в Равнец. Но тогава трябваше да бъде самолетна атака, трябваше да бъде ракетна атака, т.е. радиолокационните станции могат да засекат това нещо. А видеоклиповете в момента в Израел на това рейв парти, они дойдоха с парапланери и делтапланери. Някой охранява ли нефтозавода от въздуха? Може ли да го охранява? При съвременните технологии много трудно, защото един дрон, който лети ниско, един парапланер, минава, хвърля си каквото има да си хвърля върху инсталациите и предизвиква промишлена авария. И сега вече отиваме на ролята на общината. Аз мисля, че общината е длъжник от такава гледна точка, че неговата структурата на спасителен отряд, на друго, не е както трябва. Не е, защото не се отделят финансови средства. Добре, примерно, това не е ли държавна политика? Значи, както е държавна политика една част, това да кажем разузнаване, гражданска защита, така и самата община. Аз питам, когато ви се заледят улиците, и това бе предпоставка, това е общинска политика. Когато станат пожари или когато стане крупна авария, общината трябва да се погрижи за своите граждани. Ще ви дам веднага пример. Киев, отбраната на Киев се командва от Кличко. Кличко е кмета на Киев. Тоест, идеята, която така аз изразявам, че общината трябва да отдели сериозни средства, които да бъдат за обучението и подготовката на населението, за какъвто и да е било авария, бедствие, военна опасност. Сега не знам дали знаете, командният център на общината, тя се намира в подземята на общината, но основният команден център е под читалището в селище Черно море. В същото време, ако имаме критична ситуация, то сте наясно, че GSM няма да има. Защото ще спре тока. Когато спре тока, нито телевизия, нито GSM, нищо няма. И тогава се обръщаме към някои много елементарни неща. Тоест, едни радиостанции, които би трябвало да бъдат в кабинета на кмета, в командния център, в колата на кмета и така нататък. И общината отделя, по мой спомен, в бюджета около 40 000 лева, мисля, че в бюджета. Това е крайно недостатъчно. За крайно недостатъчно защита при бедствия, аварии. Значи,
Всъщност има ли изобщо в момента някаква общинска програма, Има, стратегия? има програма, която госпожа Байчева, която е много интелигентен човек, се правят, но това не е достатъчно. Просто разпечатването на едни листовки, какво да правиш при наводнение, не е достатъчно просто. Тоест, за мен трябва цялостна програма. Живеем в друга реалност. Това не е преди 5 години. Това е сега. Според мен, общината трябва да отдели значителни средства, не по-малко от 1 милион, бих казал, годишно, за подготовка на населението в случай на бедствия, аварии, военна опасност и какво ли не, което може да се случи. Да не говорим за състоянието на укритията, така наречените бомбоубежища. Значи, бомбоубежищата, те са, мисля, че по моя така някакъв спомен, капацитета е около 3-4 хиляди човека, които... Друг е въпросът, че след опита за подземен град да се направи в морската градина бомбоубежища, това бомбоубежище е приключено. Както и състоянието на другите. Но те, да кажем, в голяма степен е отговорност на държавата. Сега тук аз бих искал да отбележа следното. Според мен трябва да се създаде специализирано звено в общината от порядъка на, да не казвам цяла рота, но звено не по-малко от 60-70 човека, което може да бъде под формата на рота, с 3 взвода, сега с малко на военен език като запасен офицер, 3 взвода, които ежедневно да тренират и да се подготвят в случай на нещо си. Като всеки един от взводовете може да има тясна специализация. Военна опасност, опасност от природно бедствие, от промишлена авария. И още в първите часове на каквото и да се случи, то те да вземат инициативата и да контролират положението. И това става докато, примерно, в рамките на 2, 3, 4 часа дойдат доброволците, които има доброволчески структури, които да помогнат на гражданите за ситуацията. Ето ще ви дам един друг пример. Когато в източна Турция станаха тежките земетресения, Турция отчете, че в момента, в който са станали, кой трябва да ви окаже помощ? Преди всичко болниците. Пожарната, защото там са хората, които пожарни команди, следствие на пожарите, част от тяхните сгради не бяха издържали на труса. Тоест общината трябва да направи един преглед на общинските сгради, които са критични в момент на бедствие и авария. Това са здравните заведения, това е пожарната, това са центровете за евакуация, които в голяма степен даже ги няма в Бургаска община. Такива центрове. Тоест аз мога да ви го разказвам това с часове, нали, какво трябва да се направи, но аз пак казвам, тук не плашим никой, но тук трябва да има просто едно отношение, защото неща да използвам тази поговорка някогашна, но котката не взима млякото, когато то е покрито. Питаха ме, когато стана в Царево, така, колеги казваха, дайте да отидем в Царево. Какво има да правим в Царево? Какво да правим в Царево? Да се снимаме с дърветата, които са повлечени от реката, или да се снимаме с трагедията на хората. Идеята е, че ако хората са обучени какво трябва да правят в този случай, тази превенция би намалил жертвите, би дал възможност за организация, която то не може да се противодейства на едно такова нещо, но можем да намалим ранените, жертвите. Аз ще ви кажа и за пример, когато ето сега Израел. Аз съм ходил в Израел няколко пъти. Тоест, примерно, когато се движите по брега на морето, там Яфа, Хайфа, има едни табели, пише какво да правиш при цунами. Когато кацнеш на летището, отидеш в хотела, на теб ти дават листовка, в случай на нещо си, къде трябва да се скриеш и какво да направиш. И ето аз пак казвам. И там не се притесняват, че плашат хората. Абсолютно. Да. Абсолютно. Точно обратното, това би трябвало да даде чувство за сигурност. Вие чути ли ги сирените как свирят? Различихте ли ги на 2 октомври, когато беше... Значи има много неща, които не се правят. Много формални са. Именно. И общината има решителна роля. Аз считам, че не само това, трябва да има щаб, който да е постоянно действащ. И тук искам специално да го отбележа. От българската армия ежегодно се пенсионират офицери. Офицери и сержанти, които знаят какво трябва да се прави. Никой не ги търси. Те са активни хора на 50 години, на 55 години, които целият им живот е минал именно в това.
А те какво се получава? Подполковници, портиери на някакви си там складови и на нещо си друго. Значи, аз мисля, че тези хора заслужават една оценка за своите възможности, която да бъде изразена във възлагане на работа и от общината, и от държавата, разбира се. И не мога така с лека ръка, тук и въпросът е и социален, да бъдат захвърляни от обществото. Защото те има какво да дадат. Още повече, че последните 20 години, 25 години това поколение не е ходило в армията, не знае за какво става въпрос, гледа само по американските филми, да кажем, или по западноевропейските. Това не е това, което го дават по телевизията. Герои не искаме в този момент. Искаме една стройна организация, която да бъде ръководена от общината, като без да изземва прерогативите на държавата, защото държавата е длъжник в тая посока на населението и за да може да има някакво развитие. Наистина за ресурсите, които могат да се използват, това е голяма тема. Винаги казваме, че няма подготвени хора, а всъщност тези, които имат експертиза и опит, не се използват. Тази вашата специалност, това, което сте завършили и споменахте преди малко, е точно в тази посока. Точно за това за тази социално-икономическа организация. Ще ви прекъсвам. Всяко едно нещо е социално-икономическа система. Да. Примерно, тя прилича на техническите системи, това е техническа кибернетика. Примерно най-елементарното нещо за техническа система, това е тоалетното казанче. В момента, в който вие го натиснете и изтече водата, то поплава, пада и започва да се пълни. Това е обратната връзка на системата. Но социално-икономическата система, това е един завод, това е един град, това е примерно това, което счетоводителите механично правят, като им зададе програмата за ДДС. Това пак е една система, борсата е една система. Всяка една система се влияе от вътрешни и външни фактори, ендогенни и екзогенни фактори. И аз така в едно интервю казах, повечето кандидати и повечето тези, които искат да влязат в Общинския съвет, разглеждат Бургас като остров в морето. Но това не е възможно. Тоест имаме едни влияния, първо държавата, след това имаме геополитически, т.е. не може да казваме, нали, основната ни цел е да асфалтираме улиците на Бургас. Аз, след като слушам платформите на кандидатите за кметове и общински съветници, ще ме извиняват, аз съм се занимавал с строителство, те половината, 90% се оказаха, че са пътни инженери. Едната половина са ВиК инженери, другата са пътни инженери с това, което обясняват какво трябва да се направи, как трябва да се направи. Да, всъщност не са. Това искате да кажете. Точно това страна е иронията. Нали? Не може програмата ти да бъде... Нямат експертизата. Не може програмата ти да бъде... Да, това е популистко, харесва се на хората, но не може да бъде програмата ти. Ще асфалтирам. Първото нещо, което ще направя, е ще спра ремонтите на ВиК, защото те са закъснели и ще асфалтирам там в Долно езеро. Да, трябва огромно внимание на съставните селища. Бургас не е само центъра на Бургас. Но това не може да ти бъде платформата. Този въпрос се решава за един месец, за 2 месеца и пак казвам, не се решава от общинските съветници. Нали, това, което го говорят, как първата им задача ще бъде да оправят улиците в този квартал, улиците в ония квартал. Ето просто ще ви го обясня. Общинският съветник може да влияе по 3 начина на този процес. Първо, като вкара дадена улица в бюджета на общината за следващата година. Това става, нали, в периода края на годината, при нормално правителство, защото сега имаше последните години доста ненормални неща, бюджетите се приемаха лятото. И включи тази улица в капиталовата програма. Втори вариант. Когато има нещо, което е спешно, нетърпящо отлагане, той може и посред годината да поиска от Общинския съвет да гласува асфалтирането или ремонта на нещо, като се намери някакви икономисани средства в бюджета на общината. И третото, което може да направи, е да направи питане до кмета на общината. Защо тази улица е в това състояние? И аз пак казвам, общинските съветници, гледам по дебати, пишат във Фейсбук, пишат там по това. Да се разберем, не може да говорите на хората, че поемате ангажимент да направите това не е вашите прерогативи. Значи, това пак го казвам като пример. Представете си в Народното събрание, стане там, нали, депутатите и кажат, нали, че от утре
еди какво си променят. Те не могат да го променят, защото това е прерогатив на правителството. Нали? Да, но на хората пък им звучи добре. И това е Да, идеята. това просто... Проблема е, че нали, да. те не лъжат, че говори, но говорят една популистка и едно преувеличаване. Трябва да вървим към финал на нашия разговор, господин Георгиев. Аз мисля, че хората добре разбраха вашата експертиза и вашата визия. Няколко думи обаче, така като цяло, за визията ви за Бургас. Значи, това е много, много дълъг разговор за визията за Бургас. Аз напротив искам да кажа нещо, което последните 2 години и половина, докато бях общински съветник, защото после ми се наложи да отида председател на съвета на директорите на Югоизточно държавно предприятие и като председател на комисията по спорт. Аз имам претенции да съм направил не малко в сферата на спорта за града, да издигна на него нивото на спорта, но има още какво много да се направи. Ще ви кажа един интересен факт. В началото на предния мандат, когато бях председател на комисията по спорт, още първите месеци входирвах промени в наредби, докладни и имаше много неласкави изказвания в зала от общински съветници. И тогава категорично заявих, когато видя някой от вас на спортно състезание или на тренировка, тогава ще си говорим за спорт. И се оказах така не лош пророк, защото с многото избори през тези 4 години, изведнъж всички се появиха на спортни състезания, снимаха се с шампиони и това звучи някакси много пак популистко, но това, което аз съм доволен, че съм успял да направя е, като имате предвид, че аз не ходих само да награждавам на спортни състезания. Аз знаех децата къде конкретно какво тренират. Мога да ви кажа един пример, че зала Нефтохимик, където тренира акробатиката, имаше един период, ходих всяка събота преди обяд, защото залата не се отопляваше. Беше 14 градуса и децата акробатчета, когато трябва да направи салто, прави така, защото ако направи салто, може да си скъса мускул. Но като започна да ходя всяка събота 10 часа, изведнъж температурата в залата започна да става 20 и няколко градуса. Но това, което имам... както трябва да е. Имам най-голямо така удовлетворение. Първо успях в програмата за бургаски деца получаване на стипендия, въпреки че ми беше 3-месечна битка с общинска администрация и мнозинството, да влязат и децата спортисти да могат да получават стипендия от страна на община Бургас. И второто, това е, че по моя докладна записка, служителите на полицията, на пожарната и военнослужещите, ако не го знаят да го научат, имат правото да ползват безплатно спортната инфраструктура на общината. Било то басейни, зали и така нататък. Последното, което искам да кажа е, че пак в сферата на спорта, ако бъда избран не само за кмет, а и за общински съветник, аз ще направя необходимото, защото знам как да върна стадион Черноморец на гражданите на община Бургас. Това е наистина сериозен ангажимент и накрая да пожелаем на хората да слушат внимателно и наистина да разбират кога искат да ги подведат и кога наистина така кандидатите за кметове и общински съветници говорят наистина компетентно. Благодаря ви. Ако искате да ме подкрепите, нали? Номера на нашата бюлетина е номер 69, а 102 е моята преференция. Благодаря ви. Йордан Георгиев, кандидат за кмет на Бургас от Граждани за общината, бюлетина номер 69, преференция 102. Останете с нас, продължаваме с следващия ни гост в студио. Местни избори 2023. Купуването и продаването на гласове са престъпление.